И какво става, пичове? Аз съм Алкок 69 и това е 7-ми епизод от New YouTube Survival. В този епизод, както разбира се, в следващия епизод надявам се да сте го изгледали и да сте видели, че намерих крави, че умрях 2 пъти, че намерих диаманти. Добре, това няма нищо общо с сега. Та сега ще правя... какво ще правя? Ферма, да, ще правя ферма. Добре, този минутък ще правя ферма за кравички. Така. Да направим все пак голяма трябва да е. Така, не мисля да правя не с оградките. Така. Една е така миничка, колкото да има нещо. Така. Не. Искам... Но не. Тук между другото ще... Няма да има трива. И това няма да се отрази за животните добре. Така. Мисля да направя примерно тук така, за обикаля до тук и така нагоре. Това ще иска дърво. Значи, днешния епизод ще събираме малко дърво. Така. Трябва да видя дали имам и такова. Той дърво ще ми стигне. Аз имам в това. Трябва да видя дали имам вълна. 2 вълна ми трябва. Така. 2 вълна, някъде вълна, виждате ли? Някъде вълна. Аз вълна не виждам. Ето, добре, нямам 2 вълна. Извинявайте пак за това, за този шум. Ще направя оградки. Така. Така май се правиха. Да. Седем. Така, 21 няма ми стигнат със сигурност. Така. Добре, сега па нямам пръчки. Така, по 5. 6. Добре, сега сме пръчки. 42 огради мисля, че ще ми стигнат. Така. Ще почна от тук. Тук мисля да направя. Така. Три казах, така. И така мисля да е. И примерно от къде... Така не мога да влезам. От тук примерно ще влезам. Аз ще излизам тук. Ще излизам така. И ето намерих как ще влизам и ще излизам. Само така да направя... така, някой ден ако... Не. Се пази. И тук искам. Не, тук се хваща. Добре, тук ще е. На гълчето. Така. 3. Е така, ако някой ден забравя къде, там да го знам, че ще е. И трябва да претърпам кравите, ще ги вкарам, чакай да направя отвор за кравите. Така. Да го направя голям, защото дебели крави голям отвор.
Добре, стига с тези огради. Прибирам ги. Така, прибирам ги. Добре, така. Спокойно. Сега цел до другия край да дръпта всичките крави. Така. Елате. Така. Хайде. Хайде, елате. Чакай. Елайте. Хайде. Идвайте. Бързо. Така. Аз викам, че нямам крави. Не, там няма да ходи да вземам. Колко за това? Уау. Така, само да видя на къде. Добре, на там. Сега те пълната лай. Те май 3 останаха. 4 май сега. Видите ли, че аз прибрах оградите? Трябва да взема бързо оградите. Не, карай. Така. Елате. Елайте. Така, добри ли бе? Добре, молете се. Добре, да сменим Ендърмен. Добре, закарай ги. Да. Да се нова. Хоп. Да се излиза. Добре. Да убия някой втора. Така. Така. Толкова мисля, че ще ми стигне. Колко? 3. Предостатъчно ми е. Само как се правиха... Добре, това ще го правя следващия епизод. Надявам се този епизод да ви хареса. Ако е така, палец нагоре. Абонирайте се.
Коментирайте, гласувайте и до следващия път.